Украйна на фокус и в днешния ден да ви представя следващите гости в нашото студио. Тук е Христо Панчугов. Здравейте. Здравейте. Добро утро и на Даниел Смилов. По Viber, задочно всъщност, не задочно, съвсем пряко, но с помощта на технологиите в този разговор ще участва и Ивайло Кауфман, който знаете е бивш министър на външните работи. Имам два... Добро утро, господин Кауфман, и на вас. Имам два много елементарни въпроса към вас и те са какво се случва и защо според вас се случва, господин Смилов? Това, което се случва, е пълномащабна война на практика, сега както и да квалифицираме, която цели да отнеме суверенитета на Украина. Сега дали тези територии ще бъдат присъединени към Русия при евентуален успех на Путин или ще бъде инсталиран някакъв марионетен режим, предстои да видим, нали? Но това е целта. Вие допускате и директно присъединяване на тая територия към... Сега, нали, тук на този етап може само да Русия. Спекулираме. Но това, което Путин прави до сега, е, че надхвърля всякакви очаквания, които хората са имали за неговите действия. И тук под хора имам предвид също така и управляващи на високо нива в Запада. Никой не очаква от такива действия. Така че сега да казваме, че абсолютно изключено нещо от неговото поведение за бъдеще... Вече също... не става. След последните действия вече не. И тук за България трябва да кажем нещо важно, защото вярно е, че сега конфликта не е между натовска държава и Русия. Но това имперско по своя характер поведение в някакъв момент в бъдещето, не мога да прогнозирам кога и как, със сигурност ще доведе до конфронтация между натовска държава и Русия. Това също трябва да го имаме предвид, когато анализираме ставащото в момента. И, нали, евентуално, не дай Боже, но ако стане нещо такова, да не сме пак изненадани. Има ли изненада за вас, господин Панчугов, в мащаба на действията, може би, нещо, за което говори Даниел Смилов? Със сигурност. Ние това си говорихме дали изобщо може да се говори за някаква рационална цел. Нека да обърна внимание на факта, че една от причините, които бяха обявени от самия Путин за това действие, беше за директната заплаха от НАТО, т.е. разширяването на НАТО като процес последните години. Да обърна внимание, че в момента, в който приключи военната инвазия, в случай, че видим и истинско присъединяване на Украина към Русия, Русия за пореден път ще граничи с страни от НАТО. Нали? Тоест, в този смисъл, това действие не решава проблема на самия Путин. Освен чисто имперската амбиция и някаква доза, нали, липсата на рационалност, друго обяснение за това е трудно да бъде намерено в конкретната ситуация. В този смисъл е изненада. Нали? Всички като че ли бяхме свикнали да очакваме една доста рационална, от гледна точка, особено на теорията на международните отношения, политика на Путин спрямо Европа. Тук обаче имаме и второстепенен проблем и той е свързан с това, че има една линия, от която се засили особено много от COVID-кризата насам, в която Путин се опитваше да представи Запада като слаб и като провалящ се в своите проекти. Дали сте, и демокрацията като политически режим също така. Като нещо изключително слабо и провалящо се като цяло. В този смисъл наистина големия въпрос е колко още може да продължи това. Тоест, какви следващи параметри една подобна агресия би могла да вземе от гледна точка на самия режим в Русия. И въпреки, че, нали, могат да се търсят много грешки на западните лидери за това в със справянето с ситуацията до този момент. Големият въпрос е такива да не се правят от тук нататък. Тоест, от тук нататък вече имаме нужда от много ясно заявена позиция, за да може да се спре. Да включим и господин Кауфман в този разговор. Здравейте отново. Виждате ли вие грешки от страна на Запада, както общо сме свикнали да го наричаме, които направиха възможно това, което се случва в Украина в момента? Трудно е, можело по друг начин да се бият линията, но сега да търсим грешки, надали е най-подходящия момент. Има нещо, което се случи от няколко години насам и което някакси се подценява. Всички договори, които бяха под новата на Хелзинския процес, това е края на студената война, края на 70-те години, които ограничаваха разпространението на ядрено оръжие, използването и така нататък, или изтекоха, или бяха прекратени едностранно, Русия се оттегли от тях. Така че в момента нямаме никаква правна основа, международно правна основа за въздържане от въоръжение.
И сигурно това трябваше да бъде много така силна лампа, която да свети, която да води решението. Очевидно, че това не се случи. Очевидно, че международната правна основа не беше намерена. Аз съм съгласен с вашите гости, че Путин с действията си сигурно показва мускули в Русия. Сигурно се опитва да си удължи властта там, но като цяло Русия губи от цялото това, цялата тази операция, тази война, която започна. Имате ли прогноза? Сигурно е рано, но по-краткосрочна прогноза. Какво ще се случи с Украйна в крайна сметка? Ето, Даниел Смилов казва, че тя може и директно да бъде присъединена към Руската федерация. Това ли е крайната цел на Путин? Защото, знаете, има анализатори, които се страхуват от по-далечен негов поглед и извън Украйна. Вижте, първо, нека да видим какво ще направи с Украина и след това да анализираме след това. Да, Украина може да се превърне съвсем идеално в очите на Путин, нещо като в Северно-Кипърската Турска република, в която преди години Турция влезе, разположи военни бази и войски, никой не призна тази държава, но там има някакво правителство, което е послушно на Англия. По същия, той си представя поне част от територията на Украина, в Киев да има една власт, която и виждахме такива неодавна, която оградена с корупция и зависимости да слуша руските идеи. Която е планът на Путин. Но този му план бъде успешен, аз не мисля, че която и да била държава би могла да бъде спокойна. Да не говорим, че при балтийските държави има големи руски общности. Ако с този мотив той върви нататък, то тогава следващата държава, примерно, ще бъде Литва, която ще бъде нападната. Да, тогава Путин трябва да действително да прецени дали действително иска да влезе в конфликт с НАТО. Между другото, един от ефектите на тази война е, ако френския президент избора на първия мандат казва, че НАТО е клинична смърт, сега Путин успя да съдържава нисната на НАТО. За мозъчната смърт. Добре, България как се държи, господин Смилов, в тази криза? Адекватно ли стоим ние? Сега, разбира се, ще трябва да припомня някои нюанси в позициите, които още преди кризата станаха видими сред управляващите. Трябва да припомня и една неприета декларация. Не можаха всички да застанат зад една декларация. Трудностите вчера, когато войната вече е факт, да бъде приета обща декларация. И особените мнения, например, за санкциите на две от партиите, на БСП и на Възраждане. Вижте, като цяло добре стои страната. Правителствената позиция, която е най-важното, защото все пак в България външната и вътрешната политика се води от правителството, е според мен добре издържана. Начинът, по който министър-председателя говори, е добър. Сега, парламентарно мнозинство има много широко зад тази позиция. Това, което стана, е, че БСП вкараха едни такива нюанси, които в тази ситуация по-скоро ги излагат политически, според мен. Но това не е някаква това не е дълбок проблем за позицията на България. Нито те имат тази политическа тежест, нито пък имат начини, по които да сменят позицията на България. Нещо повече. Всъщност в тази ситуация БСП са в доста куриозно положение, защото те трябва да изоставят много от нещата, за които на практика политически се борят. Това ще им отнеме време да го осъзнаят, но ето, вземете, да речем, един проект като Белене. Допреди два дена, нали, те излизаха и говориха за как ще строят ядрена централа в Белене. Това е абсурд. Това просто трябва да стане ясно, че е абсурден план. Също така, нали, всякакви идеи за по-тясно обвързване икономическо с Русия на фона на санкциите също е абсурдно. Големия проблем пред България, който трябва да се реши, е енергийна независимост и ние можем да го решим в рамките на Европейския съюз. Нашата активност трябва да бъде
с такива форми на, нали, на европейски решения на наднационално ниво, които да гарантират веднъж за винаги реална диверсификация от една страна и в конкретната ситуация на практика независимост от руски доставки. А в какъв смисъл в рамките на Европейския съюз? В рамките на Европейския съюз това може да стане, нали, в дългосрочен план в реализирането на нещо като енергиен съюз, при който цялата тая политика се решава на наднационално ниво. Но ако институционалната работа по един такъв енергиен съюз изисква време, може да се мисли за някакви по-спешни мерки под формата на фонд или някакви други споразумения на европейско ниво, които временно, нали, да решат проблемите, особено на силно засегнати държави, да, като България, но не само. Доста са засегнатите държави и, нали, една солидарност по този въпрос. Взаимоспомагателен фонд, някакъв тип, да, за кризисни ситуации. Тук в технологията, да, ми се струва, че е рано да влизаме, да спекулираме как точно, но, нали, идеята е такава. Да, да има колективни на подкрепа и солидарност. Господин Панчугов, съгласен ли сте? Има ли дефицити според вас в позицията на България? Или ако има нещо, с което трябва да решаваме, това е наистина енергийната си зависимост от Русия да преодолеем? Даниел е малко по-голям оптимист от мен по отношение на БСП и тяхното поведение. Аз смятам, че там виждаме ситуация, в която те по-скоро са склонни да се окупаят и да се вкопчат в идеологеми, които ги крепят от години, въпреки че това им донесе загуба на 700 000 гласа само в рамките на тази една година. Тоест, дали това ще е ефекта, за който вече стана дума, и те ще се трансформират успешно, или по-скоро ще видим едно поведение в обратната посока, първа ще стане ясно. Аз не съм пълен оптимист за някаква чудесна трансформация. Да, да, да. Все пак те ще бъде по-посока на движение. В това отношение има обаче вече няколко проблема, които се бяха индексирани междувременно. Тоест, този тип поведение отлага важни решения. Например, аз още не разбирам защо посланник Митрофанова не беше изгонена, когато преди няколко седмици се опита да обясни какво трябва да прави България със собствената си сигурност и да ни диктува кога тя ще изглежда заплаха и какъв тип оръжие можем да установяваме на наша собствена суверенна територия. Не разбирам и други решения, които това правителство отложи да вземе междувременно. Надявам се, това време вече свърши обаче, без значение дали БСП и компания го осъзнават или не. Мисля, че от тук нататък имаме много ясен път, един единствен път. И тук се опасявам, т.е. възможно най-скоро трябва да започне този тип говорене. Ясно е, че решенията, които ще се вземат от тук нататък, няма да са лесни. Ясно е, че в българското общество ще има губещи от тези решения. Ясно е, че цялостно Европейския съюз, икономиките ни и политическите ни системи ще се изправят пред политическа и икономическа цена, която трябва да бъде платена от тук нататък. И това трябва да стане, да бъде обяснено с възможно най-голяма политическа тежест и с най-голяма политическа убеденост. Ако ние искаме да се изправим пред друг тип проблеми, нещо, в което убеден съм, хибридната война, която се водеше през последните години, вече инвестира от тук нататък. Инвестира в това, да. Поне споменахте икономическите рискове и кризата, в която допълнително ще влезем. Една идея на Даниел Смилов, която прочетох вчера, за създаване на кризисен фонд по подобие на фонда за възстановяване от COVID. Как си го представяте? Това е в структурата на Европейския съюз ли се случва? Вижте, аз, както казах, идеята е да има солидарност на европейско ниво за поемане на тежестта, която ще бъде неминуема от... ние не можем да се представим, че ще продължим да имаме по същия начин доставки на газ, когато имаме тежки икономически санкции. Ясно е, че този поток в някакъв момент ще секне и това е, което трябва да се направи, включително на един такъв фонд или друг инструмент, който трябва да помогне, е първо да гарантира доставките на общо европейско ниво за всички и да направи така, да преразпредели по някакъв начин тежестта. Аз от текста ви вчера го разбрах по-широко, не само по отношение на енергетиката, но и с финансово подпомагане включително. Най-спешно е за енергетиката, да видим все пак, нали, какъв ще бъде ефект от всичко това цялостно върху икономиката. Рано е да се спекулира, но по отношение на газа и енергетиката ми се струва, че е разумно. И един прост пример ще ви дам. Общото закупуване на ваксините беше някаква такава мярка. Нали, ето, има проблем, общ проблем за всички. Ако всички тръгнат
по-отделно да купуват ваксини, някои ще останат без ваксини или с супер високи цени. Защото когато Германия отиде, тя ще договори едни цени, когато България отиде да договаря ваксини, ще договори други. Да. Същото и с газа. Затова нали, такъв тип мерки, нали, които могат да прераснат в нещо нали, по-голямо, като вече, но все пак трябва да има и представа от характера на икономическата криза, която ще последва. Която предстои. Имаме една минута само до края на разговора. Затова се обръщам към господин Калфин. Тази идея за такъв кризисен фонд по подобие на фонда за възстановяване след COVID, как ви се струва? Време ли е да се инициира такава идея, за да имаме... България е от малките държави, така че ние ще имаме повече полза от това. Вижте, преди да се стигне, сигурно Европейския съюз ще има обща политика и ще подпомогне страните членки, така както го е правил винаги в трудни моменти, но ние първо трябва да вземем националните си решения. Да видим как правим енергийния микс, откъде ни идва доставките, какво означава независимост, че размахваше пръст и казва, че трябва да се газ. Ако искаме тези заплахи да продължават и ние така по-андрешковски да се опитваме да хитруваме, ще си донесем вреда. Така че първо ние трябва да си подредим собственото виждане, как, каква енергия ще ползваме, как ще я пестим и така нататък, и след това, разбира се, да потърсим европейско решение. Добре, благодаря и на трима ви за този разговор. Благодаря и, че отделихте от времето си, за да бъдете с нашите зрители. Реклама.